Здравейте, тук сме с Аутхентик, аз пък съм Мърдот. Сега в този епизод ще се чуем дърва и аз ще правя обновление на моята къща и почваме. Аутхентик, кажи здравей. Здрасти, хора. Чуш? Да. Какаовите зърна за какво служат? Кои? Какаовите зърна. Не знам. Къде си бе? Чакай, тя че паднах и умрях. Умря ли? Да. Заминаха ми айтемите ми живота. В лавата. Не в оная дупка е там. То? А? Ти снимаш още? Да. О, аз ще лява под повче. А? Заминаха материалите. Добре. Както и това е, да. Сега някой ми пише по скайпа. Ей сега. И пак продължаваме епизода. Тръгнах. О, филянки, супер. Ще ги посивяваме някъде. Мастър, кога влизаш? Сега. Добре. И аз съм към най-високото дърво, там мога да събера към 10 стака поне. О, фак летя. Падам! Сега ми кажеш дали скинем бачка. Добре. Ела на спална. Няма сега, съм на едно най-високото дърво. О, сега. Ама не пиши тъпа. Че всеки момент ще падна. Много тихо стана, а? Как ти? Ние по-късно ще учим, защото, както знаете, ние сме 7 клас и матурите предстоят. Да, знаете, ние сме от София. А! Тая конта! С колко дърва са... Мастер, колко дърва съм събра? Чакай, в момента събрам. Ай, напиши тъпо, ако искаш. Готов ли си? Да. От всякога дървото. Тръгнай. Прех. Опа, прех. Явай сега сникли са. И да кажа, че си без
без ник, защото пише пред тебе с мастер. Еми да, то трябва да е с мастер. Не знам аз. Можеш никакъв. О, как пада. О, И така мина спря дъжда. И е време да трепим зомбите. аз чам към тези къщи да ги поразучам. Паднах в лавата. Довиждане. Умра ли пак? Найс. И аз ще я падна там, ама не паднах. Тук сега тук руша една къща. Но не казвайте на админа. Ако искате да играете в този сервер, този сервер се казва носи геймплей. Потърсете го нета, има го. Дот. Да, Аз и сега ще бягаш, чакай. добре. Както ще намерих кол въглища. Ако ви харесва клипа, абонирайте го, харесайте го, ако искате направете. И... ще чокнем и трябва да се пазите. Че ако падане, после затиска и после тези разни неща. Тук виждате... И сега пак се върнах. Масата няма да влезе отново. Не знам, що няма влезе, ама той губи, нали? Така както ти е ресното. Сега ще се насоча към друга страна. Аз съм безсмъртния още, да ви кажа. Яхте колко пъти Master Room, към 2 пъти. Аз пак не съм играл още нито път, но да не казвам дума, че мога да загина всеки момент. Както виждате, нося доста моркови и при себе си нося пшеница. И пак ми пише някой. И както виждате, пак се върнах. Надявам се да съм ви харесал, но ще ви покажа и още много неща. Епизода няма бъде доста дълъг. Не бих искал да скоча, защото съм само прехрана с моркови, няма нищо друго. Скоро може да играем в други сервери. И сега ще си покажа. И сега ще си покажа моето плотне. Това е моето плотне. Правило го доста не. Сега малко ще го по-обновя. Както виждате. Пак моя грешка. От джунглата има най-много дървета, затова аз там.
Скопо. Слушайте, почти съм го направил. За тази къща ми трябваше доста кабелстон, не съм се отказал за нея. Съм се отказал от тази къща. Я се пазя от лищици, за да не ме убиват. И тук както виждате, не могат да се направят нищо. Но аз мога да направя. Виждате, аз се обграждам къщата, тата да не бъдат зомбите и такива разни неща. Вижте, ще фана такова моя собствен капан. Тук ще го оставя така отворена. И да фана повече животни от камъкото. Така и така скаща. Пак да ще. Не съм станал да бутвам най-кратки бачи, но все пак ще била. Пак мога да направим много неща. Скоро ако намеря извато ще ви покажа как се размножава ватконе. Аз дошъм в къщата и ще я покажа как изглежда. Надявам се, поне не е готово още. Така ще бъде така отворено. Направя портичка там. Аз съм да работя всъщност. Май се правиш някак си така. Или обратно. Не май така. Давай така нещо. Нека се праща. Така нещо. Нека така може да се види. Ето това. И остане така. Виждам меча някъде. Виждам къде е меча, което е много фатално за мен. Тук се меча, ето сега съм тук. И следващия момент да са. И така мисля да направя още на втората, защото както виждате много още така. Много да стои и много бързо може да се лезе.
Втора. Така, ще може да се види. Ако се видя, само клаша го трябва нещо. Тук да ще падат зомбите, такива неща, но аз няма падам, но ще съм велик. И това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Харесайте клипа, абонирайте. Ако може да чуя и ваши коментари. Това съм аз, Мередот. И скоро пак ще снимам. И до скоро виждаме.